номера. 100 евро и 500 лева. 600, 700, 800, 900. За музиката пак да продължава. 10 лева още за музиката. Айде девятката, нека продължи още малко. Чек, чек, чек! Чек, чек, чек! Гитара, колега! Гитара кричи! Една спалня дарил на младоженците и последно, подчертавам, 100 евро, 900 лева, една спалня и още 100, 1000 лева. И едно малко горчиво. Дълно 5 минути. Айде да вървим се. Горчиво! Благодаря. Браво! Добре, вчера внимание. Добре. Братовчет на Маринчо. Братовчет на Маринчо. Пожелавам много семейство да са живи и здрави, много щастие, късмет. Рада съм много днес присъща на славното тържество, специално заради теб дойде и от сърце дарява с неговата прекрасна дъщеря, един продължа ред двамата и неговото семейство Жероеви. Стоева от Братовчеда. И още от семейство Жероеви, от баща му и баба му. И един лек поздрав, още 100 евро. Не, добре, айде един лек поздрав. Айде колега, айде един лек поздрав за тях. От семейство Жероеви. Още 50 евро от Братовчеда. Още един поздрав лек. Айде, колеги!
от Ицо, от Испания, брата, с Метин Тайфа. 3, Метин Тайфа 3. Горчиво на варовани. Айде. Май не направи нищо. Май не направи. Браво. 20 лева за младоженците, за горчиво. Айде. Горчиво. Браво. И 20 лева, поздравявам всички неспалаци. И един лек поздрав преди Тайфа за всички от неспалаците. Айде! Благодарим оркестъра. Живи и здрави! Още близки от страната на момчето, които се чувстват. Сега 50 лева от Наталия, Евги и Мерито, кондукторката. 50 лева от тях. Браво! И, един ключек. Айде. Благодарим оркестъра. Писито и Балтиш даряват 100 лева на младото семейство от Русе. Още 100 лева от Надже и Беко. И те са от Русе, приятели. И 10 лева за музикантите. Айде, лав, честит рожден ден, колега. Айде. За мен специално. Айде, лав. Честит рожден ден. Happy birthday to you. Дилемер на Федро. И всички екси. Happy birthday. Happy birthday.
Добре. Давай. Нека продължим напред. Ако има още близки. Младежите от Ново село даряват 40 лева и 2 лева за оркестъра. Айде, нека продължим сега нататъка. Първо искаме от бабата на момичето да честитим утрешния рожден ден на младоженеца и подарък една златна гривна. Момичето да я закачи. Една златна гривна. А на момичето е златна. А на момичето златен пръстен. Гривната за младоженеца, пръстена за момичето. Браво, аплодисменти! От цялото семейство Горан, Василка, 50 лева пари за новото семейство. С много пожелание, живот, здраве, щастие, късмет и радост в живота и нека имат разбирателство помежду тях двамата. Айде, Никичек! Айде, Никичек! Айде! Благодарим на оркестъра. Сега на младоженеца вратовчени са тук при мен. Позагасяха малко. Първо искаме едно горчиво за родителите на младоженеца. Първо едно горчиво за родителите на младоженеца. Айде, Бабанел. 5 минути. 5 минути. 1, 2, 3, 4, 5. Браво. Аз не видях това! Аз не видях! Аз не видях това! Още 6 лева да се повтори. Горчивото. Сега ще видя! Айде. Браво, браво. И за младото семейство 110 лева пари. Аплодисменти. От Деса и Десо. И Валито. Малко това е. Деса и Десо. С кичека Сали Ока. Айде, колега. Айде, нека продължим нататък. От дядо Васил и баба Иванка, един юрган, едно одеяло, и една рокля за вунката да се носи със здраве. Да са живи и здрави и винаги да се обичат. Айде, нека да ги вземе някой от дядо Васил и баба Иванка. Един поздрав на дядото! Айде, един поздрав на дядото! Бабата, болницата! И бабата!
Браво. Айде. Коврат. Баба Дена и Леля Светла от Коврат. Един юрган за младото семейство. И отдяло да пови бебето. Кавазурна. Айде, колега. Чичото на булката. За едно горчиво. Мама деченците на булката и горе на стола. На родителите на булката. Чичото на булката. Дарява 10 лева за горчиво на родителите на булката. Едно горчиво на стол. На един крак. Айде да ме видя сега. На стола. На един крак горчиво. Родителите на булката. Горчиво за родителите на булката. Колко пари? 10 лева. Къде са? Вътре в чантата. Ема аз ще целувам, парите къде отиват? Красно. Парите тук на ухото. Значи как ще целувам така без пари? Как ма? Още 10 лева. На ухото, ма! На ухото. 3 секунди! 3 секунди. Броим. Музика на ритъм! Музика на ритъм! Айде. Стола! Барабани. Стоп. На стола, мама, на стола. Ай, чмеча, къде? Браво! Браво! Аплодисменти за това. Пак чисто булка. Даря 20 лева. Пуска чичока тримата врата. Айде, чичото на булката. Още 20 лева дарява на младото семейство. 3 братя. Айде, колега.